それより、今日はこれどうするの？Какво ще правим с това днес? Способите ли? Известно време нищо. Ясно. Значи продължаваме да сечем. Затова ще се молим. Ще се молим? Как така? Всемогъщи Боже! Благослови тези посеви и нека пораснат крепки и високи. Върди ги от вредители и плесен. Дъжд ни дари! Давай с мен. Кой ще ми? На кого да се моля? Нани? На когото искаш. Фрея, Яхве, моли се на когото искаш. Сгарер моно ния минна сгару. Клекни долу. Добрата реколта до голяма степен зависи от волята на Бог. Нямаме какво да поднесем, така че ще се молим по-усилено. Нека порасат посевите ни високи! Хайде, сключи пръсти и се моли с мен. Нека пораснат високи. Не те чувам! Нека пораснат посевите ни високи. По-смело! Нищо не е по-срамно от липсата на старание. Раз, два! Върди ги от вредители и плесени. Дъжд ни дари!